На 21 януари започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от изминалия ден. Преброяването на населението се отлага за есента. Коментар по темата от директора на Териториалното статистическо бюро в Видин. Първата у нас станция за самообслужване на читатели вече работи в Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев. Със скромно тържество в акушеро-гинекологичното отделение на болница Света Петка бе отбелязан Денят на родилната помощ. Днес трябваше да започне преброяването на населението и жилищния фонд в България. За тази цел Националния статистически институт бе набрал необходимите преброители и контрольори. Световната епидемия от коронавирус обаче наложи кампанията да бъде отложена за есента. Ето и подробностите. Както знаем, преброяването на населението и жилищния фонд се извършва едновременно във всички страни членки на Европейския съюз. В отделните държави обаче са въведени различни противоепидемични мерки във връзка с разпространението на коронавируса. Някои от тях включват социална изолация. Това наложи промяна на датата и периода на провеждане на преброяването. Вчера Министерски съвет прие на свое заседание решение, с което се отлага датата на преброяването. Според това решение преброяването ще започне в 0 часа на 7 септември и ще приключи в 20 часа на 3 октомври. Два са основните моменти, в които се променят в така приетия закон за преброяване на населението и жилищния фонд. Единият момент е това, което споменах за датата, и другия основен момент, това е критичният момент на преброяването, а именно, че населението ще бъде преброявано към 0 часа на 7 септември. Механизмът на преброяването се запазва същият. То ще бъде извършено на два етапа – по електронен път и чрез посещения по домовете. От 7 до 17 септември, в рамките на 10 дни, ще може да бъде попълнена електронна преброителна карта. И вече набраните от нас преброители и контролори ще могат да извършат същинския обход, който ще се състои от 18 септември до 3 октомври. Промяната в периода на провеждане на преброяване 2021 се наложи поради епидемичното разпространение на COVID-19 и съществуващия риск за здравето на преброителите и преброяваните от тях граждани, тъй като дейността изисква директен контакт с лицата и посещение на домакинствата в жилищата. С тази промяна се спазва изискването на регламента на Европейския съюз, преброяванията в всички страни на Европейския съюз да се осъществят през 2021 година. Припомняме, че за област Видин бяха определени общо 489 преброители и контрольори. Тези лица ще си останат, евентуално ще се наложи на по-късен етап да потвърдят участието си в преброяването с една декларация, която ще бъде изпратена от наша страна. Ние имаме контакти на всички преброители и контролери, имаме техни телефони, имейл адреси и ще се свържем с тях допълнително. Въз основа на вчерашното решение на Министерския съвет, в национален мащаб предстои Централната комисия по преброяването да промени индикативния график на дейностите в съответствие с новите дати. До 1 февруари е срокът, в който фирмите трябва да подадат декларация за дължимите данъци за четвъртото тримесечие на 2020 година, ако са удържали авансов данък. Това съобщиха от Националната агенция за приходите. До момента във Видинския офис на приходната администрация са подадени 195 декларации. До края на месец януари предприятията и самоосигуряващите се лица, които през четвъртото тримесечие на 2020 година са платили на физически лица доходи по извънтрудови правоотношения, наем или доходи от други източници,
и са удържали авансов данък върху тези доходи, трябва да подадат декларация за дължими данъци. Тази година 31 януари е в неделя, затова крайният срок е удължен до 1 февруари. Документите се подават само по електронен път, напомнят от Националната агенция за приходите. До момента във Видинския офис на НАП са подадени 195 декларации, което представлява около една четвърт от очаквания брой. Декларацията за дължими данъци за последното тримесечие на 2020 година се представя в НАП и за окончателните данъци, удържани върху доходите на чуждестранни физически лица у нас. Например, върху възнагражденията за услуги, неустойки, обезщетения, стипендии за обучение в България, доходи от лихви и други. Декларацията се подава също и за окончателните данъци, дължими от местни и чуждестранни физически лица, като например върху доходите от дивиденти, ликвидационните дялове и други. Предприятията и самоосигуряващите се лица, които имат доходи от наем или от управление и контрол, начислени или изплатени в полза на лица от друга държава, членка на Европейския съюз, също представят на НАП информация за тези доходи чрез декларация. Повече информация за клиентите на НАП може да бъде получена на телефона за информация 0700 18 700, на интернет страницата на агенцията или на място в офисите на приходната администрация. В Белоградчик започна данъчната кампания за плащане на местните данъци и такси за 2021 година. До края на януари е срокът за подаване на декларациите за патентен данък, като гражданите ползват 5% отстъпка, ако данъкът бъде изплатен в този срок. Данъкът върху таксиметров превоз за календарната година е в размер на 300 лева. Още за данъчната кампания чуйте! Патентният данък може да се плаща на 4 вноски до 31 януари, до 30 април, до 31 юли и до 31 октомври. Ако бъде заплатен изцяло до края на януари, се ползва 5% отстъпка. Няма промяна в размера на патентния данък в сравнение с предходната година, коментира съместник кметът община Белоградчик Росен Младенов. Декларацията за подаване на за облагане с данък върху таксиметровия превоз на пътници също се подава до 31 януари, като с този данък се облага таксиметровия превоз на пътници, като превозвачите за тази цел трябва да имат и удостоверение за регистрация, издадено от Изпълнителна агенция автомобилна администрация. Също до 31 януари изтича срока за подаване на декларациите по член 61Р от Закона за туризма за облагане с туристически данък за реализираните нощувки през 2020 година. 5% отстъпка ползват и хората, заплатили до 30 април данъците върху недвижимите имоти, върху превозните средства, както и таксата за битови отпадъци. Иначе могат да се плащат и на две равни вноски, както е записано в Закона за местните данъци и такси, до 30 юни и до 31 октомври. Туристическия данък няма промяна в него. Заплащането на туристическия данък до 15-то число на месеца, следващ месеца, в който са реализирани съответните нощувки. Община Белоградчик последните няколко години доста разнообрази и даде голяма възможност и варианти за плащане на местните налози. Данъчно задължените лица могат да заплащат задълженията си по банков път, в брой или чрез посттерминал в касата в Центъра за услуги и информация в общината. Проверка на задълженията за местни данъци и такси може да се направи с ПИК код, издаден от сектор местни данъци и такси в община Белоградчик. По данни на Регионалната здравна инспекция за последното денонощие във Видинско са регистрирани два нови случая на коронавирус. В цялата страна положителните проби са 482, което е близо 6% от направените тестове, сочат данните в един информационен портал. И двамата новозаразени са от община Видин. Пробите им са били взети в PCR лабораторията в многопрофилната болница Света Петка. По данни на Регионалната здравна инспекция, още 6 души положителни за коронавирус са оздравели. 5 от тях са били на домашна терапия, а един е лекуван и изписан от болницата в Белоградчик. Данните към тази сутрин показват, че активните случаи в областта са 45, от които 23 са хоспитализирани. В Национален
мащаб, направените тестове за изминалото денонощие са 8057, от които 482 са положителни, сочат данните в единния информационен портал. Като излекувани, системата отчита 4600 души. Общо 2400 души от Видинска област са се възползвали от правото си да сменят своя общопрактикуващ лекар през двата регламентирани периода на миналата година. От Районната здравноосигурителна каса във Видин с подробности по темата в следващия репортаж. Повече хора от областта са се възползвали от възможността да сменят своя общопрактикуващ лекар през декември спрямо месец юни. Това показва сравнителния анализ на Районната здравноосигурителна каса в Видин. 1360 здравноосигурени лица са сменили личния си лекар през месец декември. За сравнение, 1041 души са се възползвали от тази възможност през месец юни. Така става ясно, че общо 2401 души са се възползвали от свободното си право на персонален преизбор на общопрактикуващ лекар на територията на област Видин през 2020 година. Десислава Иванова за пореден път подчерта, че тук става въпрос за персонален преизбор. Тоест, когато сменяме личния си лекар, го правим само и единствено персонално. Необходимо е човека, който сменява личния си лекар, да посети самият той, да посети амбулаторията на лекаря. Директно се посещава новоизбрания лекар в месеците юни и декември, но се прави лично от този, който сменява личния си лекар. Възможно е лекаря дори да поиска човека да се идентифицира. Полага се подпис, че сме информирани върху регистрационната форма за постоянен избор. Това е изключително важно и съществува все още като проблем на територията на Видинска област, категорична бе Иванова. Тук в приемната на районната каса все още чуваме репликата, че някой някого е прехвърлил автоматично при лекар. Такава процедура няма. При всички случаи, в рамките на цялата година, когато при дадени обстоятелства се сменява личен лекар, е необходимо всеки да го направи персонално, като се подпише собственоръчно върху регистрационната форма. Разбира се, изключенията са за децата. Документите се попълват от техните родители, както във всички останали случаи. И има ситуации, които закона предвижда, кога е възможно някой друг да представлява пълнолетно лице. Припомняме, че всички, които са здравно осигурени, могат два пъти годишно да променят избора си на личен лекар. От 1 до 30 юни и от 1 до 31 декември. По всяко време може да се провери и го препоръчваме. Последната актуална регистрация при личен лекар, това може да стане на официалния сайт на институцията, на официалния сайт на Националната здравноосигурителна каса, в рубриката «Услуги за граждани», «Проверка на личен лекар». Напълно безплатно, по всяко време имаме достъп и можем да проверим. От Здравната каса напомнят също, че всеки, който живее на територията на областта, здравно осигурен е и все още няма безплатен уникален код за достъп, може да посети приемната на Районната здравноосигурителна каса и да го получи. Безплатно полученият уникален код за достъп тук в Районната здравноосигурителна каса дава същата възможност и освен, че можем да следим чрез кода личния си лекар, можем и по всяко време да проверим електронното си здравноосигурително досие, всичко, което е отчетено за нас като пациент към здравната каса и е заплатено. В същото време статистиката сочи, че личните лекари на територията на региона вече са с двама по-малко. През 2020 година договорите, които Районната здравноосигурителна каса сключва с амбулатории за първична извънболнична медицинска помощ, са намалели с два. Какви са причините? Един общо практикуващ лекар е прекратил договори си с РЗЛК Видин по собствена преценка и желание. И за съжаление, един от личните лекари, практикуващи на територията на област Видин, е починал. През миналата година в Районната здравна каса във Видин са постъпили близо 1700 заявления за издаване на Европейска здравноосигурителна карта. Повече за това ще ви разкажем в следващите новинарски емисии.
Месеци след мащабния ремонт на Видинския драматичен театър в сградата започнаха проблеми. На места покривът е протекал. Констатирани са и други, за които са уведомени фирмите изпълнители. Информацията потвърди кметът на община Видин Цветан Ценков, както и директорът на културната институция Дейвид Славчев. За ремонта на първата театрална сграда у нас през декември 2017 година правителството отпусна 2 милиона лева. Реновирането на театъра започна през април 2019 година в мандата на предишното общинско ръководство. Припомняме, че бе направена и цялостна подмяна на съществуващата дървена покривна конструкция с нова такава. На 4 места тече покрива, там общината е дала над 2 милиона лева. И най-вероятно министъра на културата, тъй като те са самостоятелно звено към общината, вече ние ги отделихме. Да. Аз лично съм говорил с министър Банов, включително първия построен театър в България, какъвто е Видинския. Поне да се беха, айде, покрива не са го оправили. Как е възможно? Това е покрив, който 30 см механично се е дигал по времето, когато е построен театъра, за да се вентилира. Ние така сме го направили, че той тече. Не ни ли е срам? За констатираните нередности общинското ръководство е сигнализирало и компетентните институции. Всичко е дадено където трябва. Може да се известени и строителя и искаме наистина това, това да се ремонтира това, бързо. Това наистина е огромен скандал. Скандално е. Ма не е само това скандал. Откакто станахме в последните 6 месеца, промених изцяло работата и всички проекти, които инвеститори общината през европейски програми или със собствени средства, крути, драстични авторски надзори налага насекъде. Имаме си хора, които трябва да следят какво се случва. Защото иначе хората после казват и тия са като уния. Припомняме, че в театъра бяха извършени редица ремонтни дейности. Старите кресла бяха подменени с нови, но те също създават проблеми, твърди още Цветан Ценков. Аз не съм участвал в този период на управлението на общината, но е, за мен е много странно 2 милиона за един, разбира се, разкошен театър, който е първия построен, и да надуват едни, мога да ви кажем, че с 500 до 1000 лева щеха да направят една иноксова табела, поне хората чужденци или да извън този това град, да знаят каква е тази сграда. Срамота е. И си говориме с директора на театъра, как е могло да се сложат кресла, футьоили вътре в сградата, които са издържали десетки години. А сега вече и там имаме проблем с креслата. Новите. Новите. И после кмет им е виновен. Какво да ви кажа? Радой Ралин. Директорът на театъра Дейвид Славчев също потвърди за течовете в сградата. Първият е доста отдавна. Той е като застанете на горната част на балкона от лявата страна, то се вижда, вижда, ако заснемете след малко. При гримьорните също течеше при няколко дена, когато имаше дъжд. Но там при гримьорните, вероятно, когато са правили въздуховода, тъй като различни фирми са правили цялото това нещо, едните са направили нещо, другите са го развалили. И в крайна сметка тече. За нередностите Дейвид Славчев е уведомил фирмата изпълнител, откъдето го уверяват, че ще отстранят забележките в сградата. Няма да ни попречи. Въпросът е, че все пак е, всичко е ново, пък тече. Както вероятно, може би много хора знаят, аз бях изгонен тогава, така че не съм бил тук, когато е правен ремонт. А освен това, не го е правил театъра, ремонта, общината, така че аз нямам представа какво са правили, нито кой го е правил, идея нямам. Сградата на Видинския театър е построена през 1891 година със средства събирани от фонд «Постройка на театър Вида», основан през 1887 година от инициативен комитет. Това е първата сграда в България, построена специално за театралните нужди, с обширен салон, партер, ложи и галерии. Първата в България станция за самообслужване на читатели бе монтирана в Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев. Тя вече работи в Заемната за възрастни и улеснява потребителите на библиотечни услуги, като същевременно минимизира контактите между хората по време на пандемия. Вижте.
Станцията работи на принципа на радиочастотната идентификация, който е един от най-модерните методи, въведени в българските библиотеки. Като основен културен институт на територията на област Видин, регионална библиотека Михалаки Георгиев винаги се е стремяла да поддържа близки контакти с своите читатели и да улеснява максимално достъпа им до изкуство и литература. Затова и си позволихме, поехме този риск да въведем тази нова услуга в изцяло в полза на нашите читатели, а именно станция за самообслужване. Тя е изградена на базата на една нова водеща технология в световен мащаб. Разбира се, проучихме предварително всички възможности, как тя да бъде внедрена и при нас. И започнахме въвеждането на тази услуга, на тази нова технология. Станцията за самообслужване е в комплект с електронна врата за защита на библиотечния фонд, която подава звуков и светлинен сигнал, ако бъде направен опит да се изнесе книга, която не е регистрирана. Станцията работи изключително лесно и бързо. Читателят трябва да постави избраните от него книги на станцията, след което да се идентифицира с читателската си карта, ако всичко е наред, и да избере или заемане, или връщане на документи. Ако всичко е наред, читателят е изряден на станцията, изписва книгите, които се заемат, и подава опция за разпечатване на бележка или не. По същия начин се случва и връщането на библиотечни документи. Те се поставят под четеца и се отписват автоматично от картона на читателя. Предвидени са и случаи, в които станцията не позволява самообслужване, а е необходимо осъществяването на контакт с библиотекар на гише. Това става, ако читателят дължи книги на заемната, ако реши да вземе две или повече еднакви книги, ако заеме повече от 7 броя книги и така нататък. На 21 януари по стар стил е обичания празник Бабин ден. Денят на родилната помощ бе отбелязан и в акушеро-гинекологичното отделение на Видинската болница Света Петка, където заради противоепидемичните мерки нямаше познатите преди тържества и ритуали. Работещите в сектора се поздравиха по случай празника и си пожелаха занапред да се раждат много видински бебета. Акушерството не е просто професия, а съдба и призвание. В тази максима вярва и екипът на акушеро-гинекологичното отделение на Видинската болница Света Петка, където днес бе отбелязан професионалния празник на тези, които помага да се роди новият живот. Поради извънредната обстановка, денят на родилната помощ не бе отбелязан тържествено. Щастлива съм, че имаме възможността заедно да го почетем. Им благодаря за усилията, които полагат за възстановяване на дейността на отделението и авторитета му. Заповядайте, доктор Любенов. Благодаря и аз. Пожелавам здраве на всички, солидарност в работата и любов към техните пациентки и рожби. Екипът на отделението получи поздравителни адреси от кмета на община Видин Цветан Ценков и от областния управител Момчил Станков. Общинското ръководство поднесе и финансов подарък в размер на 500 лева за нуждите на отделението. Господин Ценков, доктор Ценков, честити празника на колегите. Пожелавам ви здраве, успехи, сили и енергия, за да продължите и занапред да полагате високо квалифицирани грижи за бъдещите майки и новородените бебета. Нека този хубав ден донесе мили думи на благодарност, удовлетворение и любов. Честит празник до доктор Любенов. Завеждащият отделението доктор Слави Любенов даде обещание, че той и екипът му ще продължава да развива дейността на отделението, като със същия професионализъм и занапред ще оказват помощ на всички родилки и бремени жени. Аз да благодаря на ръководството на болницата, на изпълнителния директор доктор Найденова за подкрепата, която оказва на отделението. Да благодаря и за хубавите думи на господин кмета и господин областния управител.
ние ще продължаваме да развиваме дейността на отделението. Знаете, че всяка година сме правили тържества, но сега с оглед на създалата се обстановка няма да провеждаме такива. Така че ние сме на нашия пост и ще продължаваме да работиме това, което цял живот сме правили. Именно тук да идват жени от цялата област, да раждат бременни, които имат нужда от нашата помощ и така. И да си пожелаем здраве на нас, всички присъстващи, на нашите семейства, които също ни подкрепят в нашата дейност. Видинското отделение по акушерогинекология възобнови дейността си в началото на декември миналата година. До края на 2020 в него са проплакали 19 новородени. Хората идват, търсят ни. Тая година за сега, при нас знаете, нещата са на приливи и отливи, винаги и на другите места. Имаме 8 новородени, очакваме следващите, така че отделението е комплектовано с персонал и може да работим съвсем спокойно. Отделението е обезпечено с кадри, както и с необходимата медицинска апаратура. Имало е необходимост само от бебешки принадлежности за сектора по неонатология, за което финансово помогна общинското ръководство. По отношение на апаратурата ние сме така оборудвани, имаме всичко необходимо за работа. Това, което поискахме от кмета, е да ни окаже съдействие по отношение на новородените, в смисъл необходими са дрешки, бодита, такива неща, които бързо се амортизират от пране. И те сега с това, което са ни дали от общината, с тези пари ние ще купим за неонатологичен сектор тези необходимите неща, които ви стегнат. Екипът на телевизия Видин също поздравява всички онези важни хора, които първи поемат в ръцете си новия живот. В народния календар Бабин ден е един от големите женски празници, посветен на бабите, жените, които помагат при раждане, и на младите булки и невести, които са раждали. Макар и скромно, обичаят бе пресъздаден в Димово по инициатива на местното читалище Паисий Хилендарски. Домакини бяха семейство Александрови. Вижте. Обредността през този ден е подчинена главно на желанието да се засвидетелстват почет и уважение към възрастните жени, които са бабували на родилките. Гостите бяха посрещнати пред дома на семейство Александрови от младата майка Антония, малката Виктория и бабата на момиченцето Асия Александрова. В ролята на бабата акушерка пък влезе Мариана Стоянова от читалище Паисий Хилендарски, Димово. Естествено. Колко капки, толкова берекет и здраве, да е живо и здраво детето, да са живи и здрави родителите, бабите, да е детската злато, да е тук, опа, е така. Сега китката на мама, да е жива и здрава, да са живи. И здрави, и тук живи и здрави всички. Датата 21 януари е обявена за ден на родилната помощ и на акушерките и гинеколозите от 1951 година. Тази година заради пандемията на много места обичаите бяха отменени, а на други традицията бе почетена съвсем скромно. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от днешния ден. Преброяването на населението се отлага за есента. Коментар по темата от директора на Териториалното статистическо бюро в Видин. Първата у нас станция за самообслужване на читатели вече работи в Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев. Със скромно тържество в акушерогинекологичното отделение на болница Света Петка бе отбелязан Денят на родилната помощ. Така видяхме новините в четвъртък, 21 януари. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Спокойна вечер!
През следващото денонощие ще има разкъсана облачност. Утре над Западна и Централна България предимно значителна. Ще духа слаб вятър от юг-юго-запад. Затоплянето ще продължи. Минимални температури между минус 2 и 3 градуса. Максималните в повечето райони на страната ще са около и над 10 градуса.